Цинкът се счита за основно хранително вещество, което означава, че тялото ни не може да го произвежда или съхранява. Поради тази причина трябва да го получаваме постоянно чрез храненето си. Цинкът е необходим за множество процеси в тялото, включително генна експресия, ензимни реакции, имунна функция, синтез на протеини, ДНК синтез, заздравяване на рани и растеж и развитие на клетките. Цинкът се намира в голямо разнообразие от растителни и животински храни, като храните с най-високо съдържание на цинк включват мири, от които раци, миди, омари, месо като телешко, свинско и агнешко, също така птици, риба, бобови растения, нахлут, леща, боб, ядки и семена, тиквени семки, кашу, конопени семки, също така в млечните продукти, млякото, кислото мляко и сиренето. Яйцата също съдържат цинк. Пълнозърнести храни, като овес, киноа, кафяв ориз, някои зеленчуци, гъби, селе, крах, аспержи и цвекло. Животинските продукти, като месо и миди, съдържат големи количества цинк във форма, която тялото лесно абсорбира. Всъщност, цинкът е вторият най-разпространен микроелемент в тялото след желязото и присъства във всяка клетка. Цинкът е необходим и за сетива, като вкус и мирис, тъй като един от ензимите, които са от решаващо значение за правения вкус и мирис, зависят от това хранително вещество. Цинкът намалява оксидативния стрес и намалява нивата на определени възпалителни процеси в тялото.